Детелина разполага с многобройни и различни справки за извършени операции с артикули. Има справки за избрани или за всички артикули. За да достъпим справките, трябва да отворим прозореца с артикули и в главното меню се появява справки артикули. Съществуват справки за контрагенти. За да ги видим, трябва да сме в прозореца с контрагенти. По името на справката можем лесно да се ориентираме каква информация ще ни даде тя. Справките са разделени на няколко групи според операцията. Работата с всички видове справки е аналогична, затова ще разгледаме само една от тях. Справката се отваря празна в нов екран. Задаваме период, за който искаме да бъде направена тя. Върху бутона е изписан периода, за който е. Може без да излизаме от нея, да смениме зададения период. За да има справката удобен вид, можем да изберем видимите колони. Да сортираме или да разместим местата на колоните. Друга полезна възможност е да се намери сумата в колона с изписани числа. Ако искаме да е само за избрани редове, маркираме ги и натискаме десен бутон на мишката. Появява се меню. Ако са маркирани няколко записа, програмата отваря подменю за избор дали изчисленото да се направи за всички записи от колоната или само за маркираните редове. Изчислената стойност се записва под съответната колона в долната част на прозореца. Има справка, която дава информация за извършените действия от всеки един оператор. Стартираме я от дневници, събития. При пускането се извеждат събитията за текущия ден. Можем да изберем период. Можем да филтрираме данните по типа на събитието. Също така по оператор, компютър и модул. Дневниците, също като справките, могат да дадат много полезна информация, само че данните в тях не са за извършени действия с артикулите, а за издадените с програмата документи. Достъпни са от главното меню дневници, като са разделени по групи според модулите, за които се отнасят. Има и група други. В нея са поставени дневници, които не попадат в никоя от групите на модулите. Дневниците, разделени по модули, са достъпни както в основния модул административен клиент, в който сме в момента, така и от самите модули. Разликата е, че когато се преглеждат от модулите, документите могат да се копират, могат да се сторнират, да се редактират, да се доплащат или да се преиздават. Връщаме се в основния модул административен клиент. Тъй като работата с всички дневници е аналогична, ще разгледаме само един от тях. Избираме дневник доставки за всички артикули. Посочваме период. В горната част на прозореца е таблицата на документите. След като изберем един от тях, под нея се показват артикулите към този документ. С бутона функции можем да извършваме различни действия. Бутонът е отделен за таблицата с документите и таблицата с артикулите към документа.